сипейче. И отново да покажем местността и иглите. Тук реших да сляза. Има сипей, но не е за ходене, така че отстрани по тревата отново. Продължаваме напред. Второто домаче. Мрази ги тези зелените, но помагат до някъде, има борове. Има надежда, като гледаме големеца. Но все пак тегавината продължава. Влизам си пак в улея, само да му намеря правилното местенце. А иначе дойдох от иглите, тук през тези хвойни. Ай, че не знам даже как не е завалял още. Този път от тази страна на улея. И само тук. Още малко и съм до него. След тази паразалка обаче. Дъжд вали вече час време. Тревата отново е мокра, само че много повече. Ами, това е. Влизаме леко по леко, стана един голям сипей, след това гората. И горе-долу имам гориста част, което ме радва. Дъжда продължава да вали, но радостното е, че се добрах до първия сипей. Част от големците се виждат, а телефона не трябва да бъде мокър. Един много важен момент, в далечината би трябвало да се вижда едно кръгло червена точка с бяло. Тази маркировка, тези пирамидки са ви последните преди влизане в Боровата гора. Стрелката и сте в гората. След това асфалта и Кирилова поляна. Дъжда продължава, но Господ беше с нас. Еврика, върнахме се в цивилизацията. Който мисли да го прави, това е най-удачният път. Паркирате колата като мен на Кирилова поляна и се връщате около километър по асфалтовия път към манастира. Ами тук съм, пристигнах. Чешмичката. И така, дали не трябваше да обърна камерата по този начин. Отивам за топла супичка при Чичо Цецо и Леле Маре. И така, 9-10 часа. Мокър до уши. Може сам да прецени всеки какво е. Естествено спря точно когато спрях аз. Но пък това е най-веселото при мен. Да е в дъжд и да е студено и да е трудно. Кирилова поляна не я подминавайте никога. А това е истинската къща за гости. Не хижа. С добро посрещане и уникални стопани.